Приятели, здравейте! Намирам се на един от най-панорамните върхове в Родопите, Гьостепе или Виденица, който се намира на село Чала. Тук виждате много голяма част от Велишко-Виденишкия дял на западните Родопи и от тук може да видите цели 10 планини, на гледката на които ще ви направя свидетели. Тук се вижда отзад Орлово око, което е панорамната площадка на тия година. Тук вече отиваме край пограничните зони с Гръцко. Обръщаме се в посока югозапад и се разхождаме по заравненото малко било на върха, откъдето ще ви покажа гледки към цели 5 гръцки планини, включително и към нашите най-високи планини. Там отсреща се вижда в далечината Боздък с своя най-висок връх Свети Илия. Тук е много важно всички планинари. Разобличавайте нарушителите на чистотата. И ние с нашата група сме солидарни с този апел. А сега виждате невероятните красоти. Тук онова било, което виждате в момента. Там се намира панорамна площадка Вишката, която е приспособена за туристи и е била част от граничната зона. Много е красиво. Заходите са от Буйново до Кожари. А сега отиваме в посока запад, за да ви покажа гръцките планини. Тук бъдете внимателни, защото има един малък скален улей, по който трябва да се мине внимателно. И така, вече сме долу. Ние днес направихме преход от село Кожари през село Буйново нагоре и вече имаме едно разстояние от около 12-13 км. Колите ни са в село Чавдар и ще направим 20 км преход из тези красиви, невероятни кътчета на Родопите, така наречените високи западни Родопи. Така, както хората наричат тази част на Велишко-Виденишкия дял. Ето, тук съм на върха и виждаме нашите красиви планини. При хубаво време се вижда Витоша, Рила, виждате гръцките планини, там отсреща се вижда Славянка, вие не може да го видите, но имаме изглед и към Боздък, Шарлия и, разбира се, Серското поле, планините, които се въздигат там. Поздрави от тази невероятна панорама, връх Гьостепе или Виденица, едно от най-панорамните места в Родопите с гледка към цели 10 планини.